Чакай, чакай! На друг, на друг свой! Едно, на оле!
Групата на инициатива Гражданско неподчинение се ситуира в градинката до бившия царски дворец срещу входа на партийния дом – Южния. Формален ръководител е Евгения Саман, а най-близките и съподвижници са Пламен Станчев, Ивайло Мутавчиев, Ани Зографова, Живко Джундреков, Калоян Саман, Олег Тенев, Олга Рамаданова и пловдивската поетеса Дора Начева. Но истински вдъхновител, шеф и идеолог е Георги Лунд. Движението иска от Българската социалистическа партия да се свалят небългарските символи от обществените сгради, сваляне на петолъчката от партийния дом, признаване на вината на Българската комунистическа партия за лагерите на смъртта в Ловеч, Белене, Скравена и останалите общо 96 на брой подобни зандани, погребване мумията на Георги Димитров и други подобни желания. Всичко завърши с победа. Относителна победа, но една от първите победи на раждащата се демокрация. Градът на истината изхвърли в политическото небитие един президент на лъжата. Начеваше се славно и трудно време, което още продължава под небето на нашия изстрадал народ. Без това начало нямаше да го има синьото знаме на свободна Европа, което се вее от сградата на президентството. И още много неща нямаше да ги има, а тъкмо заради тях България е вече друга.